Кучетата. Нашите най-добри приятели. Чудили ли сте се някога какво биха ни казали, ако можеха да говорят? А всъщност кучетата са покрай нас толкова отдавна, че са се научили да го правят. Дали обаче ние хората сме се научили да ги чуваме? Всички знаем какво означава размаханата опашка на кучето. Но разбира се, това ни най-малко не е всичко. Езикът на тялото на кучетата е много по-всеобхватен от това. Ето защо днес Ева реши да ни запознае с някои от основните неща, които кучетата ни казват, като използват позата на тялото, движенията и изражения на лицето. Трябва, разбира се, да ги разглеждаме не по-отделно, а всички заедно. Очите говорят. Ако разбираме кучешки език, очите могат да ни кажат много. Спокойното куче често притваря очите си и те заприличват на бадеми. Не виждаме бялото им. Кръгли, силно окорени очи с добре видима бяла част са очите на притеснено или уплашено куче. Разширените зеници показват страх или възбуда, т.е. кучето се чувства заплашено, стресирано или уплашено. Куче, което извръща поглед, се опитва да разреши и успокои ситуация, която е дискомфортна за него. А ако ни гледа настойчиво право в очите, би могло да е сигнал за агресия. Ушите не са само за слушане. Позицията на ушите също е нещо, което ни помага да разберем дали кучето е спокойно или развълнувано. Ушите обаче изглеждат различно при различни породи. Много по-лесно е да разбереш какво мисли куче с изправени уши, като немска овчарка, например, отколкото такова склепнали. Затова гледайте основата на ухото. Ако кучето е спокойно, ушите му са отпуснати настрани и леко назад. Ако е напрегнато или заинтригувано, ушите застават по-напред и горе. Устата. Сигурно сте виждали ръмжащо куче. То оголва зъбите си и показва своето намерение за агресия към вас. За да ви предупреди, не е нужно да покаже зъби. То може само да сбърчи муцуната си, но означава съвсем същото. Обикновено се забелязва и напрежение на челото и втренчен поглед. И изобщо, винаги се старайте да гледате цялостната картина, а не само едно парче от нея. Оголените зъби в комбинация с спокойно изражение, смъкнати уши и спокойна поза може да не показват агресия, а размаханата опашка в комбинация с втренчен поглед и напрегнато чело не показва, че сте в безопасност. Всъщност, размаханата опашка просто показва, че кучето изпитва силна емоция. Няма гаранция обаче, че тази емоция е радост. Би могла да бъде фрустрация, агресия и вълнение. Стигнахме и до следващата част – опашката. Две са нещата за опашката, на които трябва да обърнете внимание. Позицията и движението. Спокойното куче държи опашката си в неутрална позиция, провесена надолу. Ако маха с опашка, спокойното куче го прави с плавно движение. Когато кучето е развълнувано, опашката минава над линията на гръбнака. Ако има движение с опашката, те са бързи и по-резки. Опашка свита между краката на кучето или дори притисната в корема говори за страх. Поза. Агресивното куче е голямо куче, или поне то се стреми да изглежда по-голямо. Главата е изправена, тялото е напрегнато. То или е стъпило здраво на земята с четирите си лапи, или се обляга повече на задните. За разлика от него, оплашеното куче се опитва да изглежда по-малко, свива се, прикляква към земята. Понякога, когато е напълно ужасено, може да замръзне в една поза и да не помръдне. А това е покана за игра. Не забравяйте, вашето куче ви говори непрекъснато. Вслушайте се. Animal Rescue София. Заедно помагаме!